Като направиш 30, почваш да си мислиш, фак, на 30 съм, почваш да си мислиш, демет, нали, имах някаква различна визия за себе си на тази възраст. Най-вероятно си мислил, че постигнеш повече неща, отколкото си постигнал в действителност. Може би се сравняваш с други, които са на тази възраст или даже по-млади и са постигнали повече от тебе. Отделно така и мотивацията ти малко спада да правиш неща, нали, вече съм за пенсионерския клуб. Обективно погледнато на 30 не си стар, но пак имаш някакви такива натрапчиви мисли, които малко ти пречат и ти поставят ни така психически окови върху теб. Какво е решението, не знам. Може би просто да си напомняш, че всеки живее живота си по различен начин, всеки е на различни стадии от живота си. Това, че си правил на някаква възраст не те прави, нали, по-голям нещастник, или това, че не си постигнал всичко до някаква възраст не те прави кой знае какъв, нали, провал. Толкова се мислиш обективно, в края на краища нищо няма значение, защото всички ще умрем. Ей, оптимистично видео, позитивно видео. Така че за мен лично е просто, нали, даваш най-доброто от себе си, опитваш се да се развиваш, да допринасяш нещо положително за хората, за света, да чувстваш някакво удовлетворение от живота си. И просто даваш най-доброто от себе си, без по възможност да гледаш твърде много в чуждата паничка, и повече фокус върху твоята собствена, и просто използвай времето си по възможно най-добър начин, така че да се чувстваш щастлив и, нали, не само за наслада, ами да изпитваш някакво удовлетворение от живота си като цяло.